Добре дошли в училището The Best Kids BG. Здравей, мило дете! Аз съм учителят Бухльо и заедно днес ще упражним колко добре познаваш формите. Ако не познаваш формите, отвори урока «Научи формите». И след това си пусни играта. Хайде да започваме с играта. Познай формите. Можеш ли да познаеш на коя формичка прилича Слънцето? Помисли добре преди да отговориш. Коя форма отговаря на формата на Слънцето? Правоъгълник, квадрат или кръг? Правилният отговор е кръг. Точно така, Слънцето има кръгла форма. Хайде сега да видим на коя формичка прилича книгата на Бухльо. Помисли добре преди да отговориш. Коя форма отговаря на формата на книгата? Правоъгълник, квадрат или кръг? Правилният отговор е правоъгълник. Точно така, книгата е с форма на правоъгълник. Хайде сега да видим коя от формите има само 3 страни. Помисли добре преди да отговориш. Коя от формите има само 3 страни? Кръг, триъгълник или правоъгълник? Правилният отговор е триъгълник. Справяш се много добре. Харесва ли ти играта? Да продължаваме ли? Коя форма отговаря на формата на футболната топка? Правоъгълник, квадрат или кръг? Правилният отговор е кръг. Точно така, топката има кръгла форма. Коя форма отговаря на формата на шахматната дъска?
правоъгълник, квадрат или кръг? Помисли добре преди да отговориш. Правилният отговор е квадрат. Точно така, шахматната дъска е с квадратна форма. Коя от формите ти прилича на парче пица? Кръг, триъгълник или правоъгълник? Помисли добре преди да отговориш. Правилният отговор е триъгълник. Сега искам да помислиш кой от предметите е с кръгла форма. Тази салфетка или този портокал? Правилният отговор е портокалът. Точно така, портокала е с формата на кръг. Сега искам да помислиш. Кой от предметите е с правоъгълна форма? Тази чиния или тази врата? Правилният отговор е вратата. Точно така, вратата е с формата на правоъгълник. Хайде сега да видим. Можеш ли да познаеш с каква форма е тази подаръчна кутия? Помисли добре преди да отговориш. Правоъгълник, квадрат или кръг? Правилният отговор е квадрат. Точно така, подаръчната кутия е с квадратна форма. Коя форма отговаря на формата на гумата? Правоъгълник, квадрат или кръг? Правилният отговор е кръг. Точно така, гумата има кръгла форма. Колко форми успя да познаеш? Ученето може да бъде забавно. Аз бях учителят Бухльо, а ти, мило дете, обичай да се учиш. С теб ще се видим в следващия урок. До скоро!